Кротките От книгата Сила и живот Начала на новото учение на Всемирното бяло братство Том 4 Блажени кротките, защото те ще наследят земята Евангелие от Матей 5.3 Думата кротките е вам известна, а също така и думата земя. Христос казва: Кои ще наследят земята? Кротките. Съвременните културни хора имат повърхностно понятие на думата кротост. Съвременният език, на който ние, човеците, говорим, е изгубил своя смисъл, т.е. ние говорим без да разбираме. Че не се разбираме, т.е. че не разбираме езика си и не можем да влезем в положението един на друг, затова не се изисква голяма философия и голяма логика да се докаже. Всеки един от вас може да провери. Всяка дума има смисъл, и този смисъл се крие в съставните букви на думата. Вие може да превърнете известна дума в абсолютни числа, в абсолютни величини. Когато някой химик каже H2O, това е формулата на водата. И самата дума вода, и тя е формула. Как ще превърнете водата на нейните съставни части? Казвате, че водата се състои от два елемента водород и кислород. Но водата, същевременно, е формула на живота. Аз сега питам, какви са елементите на живота? Ето една велика философия, върху която можем да мислим. Аз ще се спра върху думата кротост и ще приведа тази дума в величини 10, 70, 50, 90 и 800. Минус 10 плюс 10. Абсолютна величина. Минус 90. Отрицателна величина и 800 положителна величина. Какво разбрахте вие сега от това 10? Вземете българската буква К, печатна. Имате права линия, която е спусната отгоре надолу. Тази права линия показва, че кръгът на живота е разделен. Това е диаметърът, който минава отгоре надолу през центъра на тази окръжност. Значи, Крутостта е, която разделя един живот от друг. Кой живот? Злото от доброто. Тази линия разделя кръга на две. След това има една друга линия, която идва отгоре към правата линия, а другата от тази среда надолу. Тогава на тази линия се образуват триъгъла, всеки с по 60 градуса всички събрани ще дадат 180. Когато искаме да изследваме развитието на живота на човека, тази единица е човешкият гръбнак. Да обясня защо именно кротките ще наследят Земята. Тази линия, която е образувала гръбнака на Змията, е сраснала с лицето, защото няма никакво отклонение. Значи, лицето на змията е отзад, а не отпред. Затова казваме за известни хора, че имат двойно лице, едно отпред и едно отзад, лицето на змията. У кучето, което е почнало да се развива вече, този ъгъл на лицето е почнал да се повдига на 45 градуса и то върви отзад-напред. Значи еволюцията върви отзад-напред. У този ъгъл се повдига на 90 градуса, от човека на 180. Затова лицето е паралелно с гръбначния стълб. Затова казваме, че две величини, събрани, са равни на сбора, значи сборът на предната и задната величини на развитието е равен на 180 градуса. И следователно, числото 2 показва движението на човешкия живот отзад напред, към очовечаване. И така, под думата кротост в тази формула, буквата К, подразбираме едно лице, което е минало от 1 до 180 градуса. Казах, че тези три ъгъла, които се образуват на тази буква К, са под 60 градуса. Като съкратим нулата, ще останат три шесторки. Затова в откровението се казва, че знакът на лошия човек е 666. Какво означава 666? Това е кораб без кормило. Нулата е движение, което отива отзад на кораба. Това е витло. Той колело не е ли онова, което се движи отзад на кораба? При той витло. При той колело стои това кормило на живота. Така, 666 е 3 по 6, равно на 18. Липсва нулата, значи кормилото, което носи кораба. Ако този кораб спазва своята сила и няма кормило, което да направлява пътя, всякога ще се случват катастрофи в живота. Аз казвам, всички хора, които нямат кормило, са лоши. Някои ми казват, той е лош човек. Казвам, кормило няма. Как може да се изправи този човек? Като му се даде кормило, а на човешки език това означава, Възпитавайте неговата воля. Създайте воля в този човек. Като казвам създайте воля, думата воля пък за мен е формула. Тук 6 означава логиката в живота, да можеш да разсъждаваш правилно и във всичките си работи да успяваш да бъдеш щастлив. Кротки хора са уния, които имат логичен ум, които сполучват във всичките си работи и всякога са щастливи тяхната душа няма никакви незадоволства и те не лъмтят за никакво богатство, понеже цялата земя е тяхна. Те са хора, които не вярват в частната собственост и не лъмтят за нея. Частната собственост е най-голямото изобретение на дявола. Аз не говоря за държавата, а говоря за двамата братя в Англия, на които баща им е оставил известно имущество – и почнали да го делят. Единият остава наследник по права линия, взема всичко, а другият нищо. Някой може да се лиши от своята собственост, но кога? Когато няма кормило, когато няма воля. Той може да я даде под опекунството на своите настойници. Буквата Р аз определям с числото 70. Тя означава велика наука. Някой учен създаде известна теория и тя става наука. Дойде друг, създаде нова теория, събори старата. И така, всеки ден изникват нови теории. Наука, която се мени, не е наука, но представление. В тази наука основата е добродетелта и величините са абсолютни, неизменни. Те са математически определени. Това число 70 съдържа в себе си думата благодат, т.е. всички ония условия, при които човек може да се развива. Буквата О е числото 50 и означава човешката глава. Да се спра на тази буква О. Всички вие сте учени хора, мнозина от вас сте завършили гимназия. А някои имат висше образование. Допуснете, че през това О, като му спуснем диаметъра през центъра, ще се раздели сферата на две части. Ако завъртите този кръг около неговата ос, какво ще се образува? Ще се образува сфера, нали? Но представете си, че на този кръг турите друга ос и кръгът се завърти около своя център и своя диаметър едновременно и ако турите една точка в този кръг, който се движи в две посоки, може ли да изчислите след една минута движение тази точка къде ще е? Ако прави в минутата около своя кръг хиляда завъртания и същевременно се върти около своя диаметър. Тази точка ще обеколи повърхността на цялата сфера. Ще видите зигзаги и ще се чудите какво е това явление. Това явление проистича от факта, че кръгът се върти около диаметъра си едновременно. Значи, човешката глава също се движи около себе си и после около сърцето. Те са двете все едно движение. Тогава буквата О означава освобождение. Някоя жена е бременна, ражда, значи освобождава се. Мразиш някого, но после го обикнеш. Двама души се помиряват или прощават някому. То е все буквата О, само в буквата О можеш да прощаваш, т.е. когато имаш глава. Хора, които нямат глава, не могат да прощават. Някой казва: Аз не мога да прощавам. Казвам: Ти нямаш глава. Ама за мен това е невъзможно. Казвам: Ти нямаш глава. Свършена работа. Третото нещо на буквата О е свободата. Само уния хора, които имат добре оформена глава, мозък, само такива хора, само такъв дом, само такива общества, мъже, жени, деца и приятели могат да бъдат свободни. Глава. Глава се изисква тук. Българите често се наричат глава. Глава на семейството, глава на партия и тъй нататък. Да, главата ти само да не е направена от люспи, да не е лукова. И тъй. Буквата О има девет качества на крутоста. Числото 90, казвам, това е една величина отрицателна. Тоест, кроткият човек е всякога готов да изплати своите дългове. Той няма нужда да му праща с червени листове. Той точно на време идва да изплати дълговете си. Ако той те обиди, сам ще си наложи наказанието. Няма да каже, че другите са криви, а ще каже, аз съм крив. Аз съм онзи музикант. На мене не се позволява да вземам фалшиви тонове. Аз, който имам развит мозък и слух, трябва да вземам тези тонове абсолютно вярно и добре. Следователно, кроткият човек се самонаказва за да се изправи. И той се наказва не за себе си, а за другите. И в какво седи това наказание, ще ви кажа. Кроткият човек, като види, че нивата на някой човек не е изорана, запряга воловете и я изорава. Това е неговото страдание за благото на ближния му. Когато такъв кротък човек, на когото турбата е пълна, като срещне някой гладен, снема своята турба и нахранва своя ближен. Ако кроткият човек е учител, когато учениците правят грешки, той знае как да ги изправи. Като срещне хора слепи, не разсъждава, а им отваря очите. Това означава буквата Т. Буквата Т означава да примириш у себе си ума и сърцето. Мъжете и жените ще трябва да намерят допирна точка, да се примирят. Когато някои сватосват момък или мома, намериха ли, че си съответстват? Като се оженила една мома, петелът почнал да пее, а тя му казала, не пей, че и тебе може да оженят. Съвременната женитба прилича на женитбата на Йоан Веслей, религиозен реформатор в Англия, който се оженил и след три дни казал на приятеля си: Не си струва да се жени човек. Имаме числото 800, което означава победа, държава и царство Божие. Числото 800 означава победа над злото. Христос казва на кротките. Дързайте! Отец е благоволил да ви даде царството. И тъй, у кроткият човек, кои качества виждате? Имаме 16 качества. Като съберем 1 плюс 6 е равно на 7 числото на пълнотата. Кроткият човек може спокойно да си почива в неделя. Неделята е ден на виделината, а съботата е ден на тъмнината. Съботата значи, че еволюцията е завършила своя цикъл и няма никакви условия. А неделята показва първия ден на той божествено събуждане. Когато някой казва добре да празнуваш неделята и съботата, аз казвам, когато умираш, ще трябва да празнуваш съботата, а когато възкръсваш неделята, това е правилното. Това е грамадната разлика между съботата и неделята. Според вас, кой е ден трябва да се празнува? Ако умирате, ще празнувате съботата. Ако се раждате, неделята, която е ден на виделината. Нали в петък вечерта и в събота Христос преседя в гроба, а в неделя излезе и своята почивка – Значи Христос признава съботата, а после почнаха да празнуват неделята. Ние, съвременните културни хора, трябва да празнуваме неделята. Ами у нези, които са влезли в гроба? Аз не вярвам в хора, които не са влизали в гроба, които не са слизали в фада, да извадят своя брат. Да се отиде в фада е изкуство а в рая всеки знае. Красивата мома всеки я обича, като я види, казва колко е хубава. И почва да се подмазва. Ама, господинчо, да я понесеш вътре в корема си. Ще кажеш, не искам да бъда аз жена. Който не може да бъде жена, да ражда, той не може да бъде мъж. Онзи, който не е в сила да роди, не заслужава да води тази красива мома. Той говори крутостта. Така трябва да разбирате дълбоката съвременна философия на живота, ако искате да съградите едно общество, което здраво да почива на тези закони. Сегашните закони са били добри за времето си, но са отживели. Не ме разбирайте криво! Ако свържете с един конец един бръмбър, той не може да се освободи. Този конец е морал за този бръмбър. Но ако свържете един слон с вашия конец, мислите ли, че този конец ще обоздае слона? Следователно, ще бъде много глупаво да казваме, че слонът не е изпълнил. Еди кой си закон на конеца и го скъсва. Закон, който се къса, не е закон. Следователно, трябва да имате закони, които не се късат. За слона трябва дебело въже, като дойде, да се спре и да каже. Това е закон. Спирам се с почитание. Закон, който не може да внесе у вас респект, уважение, той е посмешище. Сегашните закони трябва да бъдат такива, на които хората еднакво да се подчиняват, да не са конци. Какво нещо е моралът? Привеждал съм и друг път този анекдот. В царството на паяците вестникарите дали една новина, че един голям слон шествал в тяхната държава. Всички инженери се събрали да решават какво да правят. И най-после дошли до следното решение: да прекръстосат всички улици с въжета и прекарали такива с хиляди километри. Обаче слонът набърже минал тази паяжина, след което те почнали да изчисляват какви сатресения са направили вътре в слона. Какво сътресение може да произведе една паяжина на слона? Той нищо не почувствал. Някой казва старото. Кое е старо? Само истината е стара. Всяко нещо, което се къса като паяжина, не е старост, а сянка на нещата. Казва Христос, кротките ще наследят Земята. Земята, в този смисъл, подразбира всички условия, при които човекът се развива. Буквата 3 означава числото което не признава никакви закони. Думата зло, както се пише на български с три букви, значи, че не се подчинява на никакви закони. Това е злото. Всички сили, следователно, които не се подчиняват на никакви закони, наричаме ги хаос в живота. Викнете, разгневите се и казвате. Станал съм нервен. Аз казвам. Ти си станал зъл, живееш без закон, не можеш да контролираш силите, които са вътре в тебе. Какво ще бъде, ако някой певец вземе неверни тонове? Ще му кажат, ти не си певец, ти не познаваш вътрешния закон на музиката. Като тебе и волът, и магарето, и кокошката могат да пеят. Съвременните хора искат да бъдат моралисти, да се качват на божествената сцена. H2O, това е вода. Разбрахме. Ама разбрахте ли водата, какви елементи съдържа в себе си? H2O някой път е чиста, а някой път има известни примеси. Ако е минала през човешкото тяло и излезе навън, ще ви бъде ли приятна? Водата, която излиза от планинския извор, е потребна, но тази, която излиза от човешката фабрика, за която всеки ден работи тази H2O, не е потребна. Всеки лекар ще каже, че трябва да стане дестилиране, за да премахнем всички тези отайки. Има известни хора, които не са кротки. Кроткият човек нито за момент не изгубва своето равновесие. Имате ли предвид, че пътят, по който вървим в този свят, не е широк път. Той е тесен, тънък като конец. Изисква се голямо изкуство да пази човек равновесие. Трябва да имате хладнокръвието на онзи американец, който преминал през Ниагарския водопад, като прекарали над него едно въже. Този господин минал с върлината си от единия бряг до другия, по въжето това показва, че той има самообладание, защото ако в един момент изгуби самообладанието, ще отиде в вълните на Ниагарския водопад. Светът е един водопад. Ако искате да бъдете герой вън, на брега, но ако минете над водопада по въжето, тогава ще ви кажа, че сте отлични герои, които пазите равновесие в живота. Дойде мъжът вечерно време и вдигне шум, жената не знае как да го предаде. С нощи, казва, моят мъж малко се понапил, дошъл и отворил една оста, та два, та три часа не можах да спя. Аз казвам, твоят мъж, като се качил на това тънко въже, изгубил равновесие и потънал в Ниагарския водопад. Когато казваш, че ще бъдеш кротък, значи бъди мъж и смело мини по въже Ниагарския водопад. Казват на мъжа, бъди мъж, поразсърди се малко, покажи си гнева. Да, но ще бъдеш с краката надолу в Ниагарския водопад. Кротката мама почва да я учат. Не бъди толкова глупава да пазиш равновесие, а се опитай да слезеш долу. Някой път тя се понамръщи на възлюбления си и като погледнеш, двамата се скарали. Какво зло стана? Наш Иван и Стоянка са се скарали. Аз казвам. Ваши Иван и Стоянка са изгубили равновесие отгоре на въжето и са паднали в Ниагарския водопад. Каква философия има тук да мислим? Тъй, животът има смисъл. Да ви приведа сега един пример из миналото на човечеството. В древността имало две царства. Царят на едното бил много умен и кротък човек, а на другото много жесток. Кроткият цар имал двама сина. Единият по-голям, Другия по-малък. На умиране той направил следното завещание, според което на единия син оставил царството, а на другия една флейта, българска свирка, но с условие, който вземе последната, да напусне царството. Двамата братя били длъжни, след смъртта на баща си, да теглят жребия и комуто се падне свирката да напусне царството. Умира бащата. Теглят жребия и действително на по-малкия брат се пада свирката. Той е взема и тръгва по света със свирката. Но по-големият брат не му позволил да вземе нищо със себе си. По-големият брат турил короната и останал да царува вместо баща си. Влязал по-малкият в другото царство на жестокия цар. Царят имал нужда от един овчар. Той имал овци с златни руна, но бил толкова жесток, че онзи овчар, който изгубил една от неговите овце, го пращал на заточение в вечен затвор. Отива царският син, представил се за овчар и започнал да свири със свирката. Всички вълци, като почнал да свири, се спират и изгубват охотата си да ядат овце. Когато царят осъдил някого да го екзекутират, стражарите, като го водили през това място, по гласа на свирката пущат осъдение и казват «Нека да си поживее човекът! Хайде да си поиграем!» Накъдето карал своето стадо, всички вълци почнали да изгубват жестокостта си като мине през някой затвор и засвири, всички затворници се разиграват и навсякъде настава братство и равенство. Чул царят за него и казал Кой е този вагабонтин, който развръщава народа ми и не изпълнява волята ми? Отишъл при него да го накаже. Като наближил Овчарът почнал да свири и царят започнал да играе. Разбрал той, че има нещо друго в света. Ела, синко, в моя палат. Аз имам дъщеря. Ти си човекът, който трябва да управлява и ще свириш на моя народ. Ще ги веселиш, ще обърнеш нов лист. И тъй, казвам, нагласете вашата пищялка, онзи ваш кавал или онази свирка на кротост, че като почнете да свирите и вълци, и стражари, и затворници, всички да започнат да играят и да кажат «Може да се живее и по друг начин». Правилно ме разбирайте. Той, което ви говоря, на сила не може да стане. Онзи гладен човек трябва да се нахрани. А кое е най-важното за гладния човек – Лябът. А кое е най-важното за жадния човек? Водата. Кое е най-важното за онази обидена душа? Онази любов, която може да се покаже в даден момент. Отчаял ли се е някой? Спри се със своята свирка и му посвири. Бих употребил онези глаголи. Нахранвам напоявам, научавам, проповядвам и тъй нататък. А сега питам, ти ходил ли си в църква? Църквата, това е нашата душа, а нашето сърце, това е великият ултар, на който трябва ние с тази свирка да свирим и Господ ще каже. Ти си човекът, който ще наследиш земята. Бих желал всеки българин да има тази свирка, тъй като за свири, кой където и да се намира, да започне да играе. Като ви свирят на тази свирка и като я чуете, можете да играете, защото някой път на други свирки играете. От игра до игра има разлика. Някое дете започва да играе, вдига шум и врява наоколо си. Той не играе под звуците на тази божествена свирка. Христос казва, кротките ще наследят земята. Тоест, тези кротки хора, които разбират тези велики закони, силите, които функционират в света, и те не са далеч. Аз казвам, онзи овчар, царският син, иде със своята свирка. Той няма да дойде с меч, с пушки, Извзривни вещества. Вие ще чуете отдалеч неговата свирка, и като за свири, ще има игране, скачане. Всички братски ще живеят мъже, жени, деца, животни. Може ли вие да превърнете онази фиктивна свирка и да й дадете онзи вътрешен, същински смисъл? Можете ли да я превърнете във формула? По-ясно от това не мога да ви говоря. Ако взема да ви обяснявам думата кротост, в нея има 16 сили, които имат разни състояния. Знаете ли какво трябва да правите в първия час след ставането ви от сън? Какво трябва да правите втория, третия, четвъртия и останалите часове през деня? Знаете ли, че всеки час от деня си има точно определена математически работа? Тя е тъй определена, както един велик виртуоз, като свири с цигулката си, трябва да вземе точно всяка една нота. Ако пропуснете само една нота, веднага ще се чувства една празнота. Следователно, животът е една велика божествена пиеса за изпълнението на която сме дошли на земята. Някои казват, аз живея. Ти още не живееш, а само се упражняваш. Когато вземеш твоя кавал или твоята флейта, на всички около тебе ще трябва да стане добре и леко. Когато се научиш да свириш тъй добре, ти ще можеш да изливаш своята мисъл, своята благодат върху хората аз съм правил опити и в нищо до сега този закон не ме е излъгал. Веднъж минавах половин километър от Варненския бряг и долавям, че някъде двама млади се любуват. Тяхната мисъл и чувство бе изпълнило за известно време цялото пространство. И наистина, Слизам по брега и виждам тези млади, че си го гуцат. Вървя по-нататък и виждам юрдечки. Аз проектирам към тях мисълта си и някой сякаш ми казва Ще взема един камък и ще ги ударя. Не се спирам да извърша това. Аз наблюдавам тези юрдечки, и виждам, че те са вече на половин километър от мен, защото са възприели мисълта ми. Продължавам пътя си по-нататък и виждам друга група юрдечки. Аз им изпращам една хубава мисъл, че към брега има хубава храна за тях. Спирам се и виждам, че всички бързат към брега, възприели мисълта ми. Това са факти. От които се уверяваме, че животните могат да възприемат нашите добри и лоши мисли. Като срещнеш някое куче, то те погледне, изхваща скритите ти намерения и разбира, какво мислиш да правиш с него. Наблюдавал съм как ме гледа някое куче, като ме срещне. Разглеждаме внимателно, изпитваме, но аз му казвам. Не се бой. Няма да ти направя нищо. Аз съм от новата култура. Дано, дойде тя по-скоро, защото ние страдаме от тия некултурни хора, които минат, заминат покрай нас, вземат камък и хайде отгоре ни. Това не е алегория, а факт. Така постъпвате помежду си. Срещнете един приятел, и веднага се нахвърляте върху него с лоши мисли. Ние трябва да се отнасяме благо с всички хора, защото това, което излиза от нашето сърце, е една велика, мощна сила, която едновременно гради и разрушава. Ние сами разрушаваме своето щастие. Ние сме хората, пред които Господ гради за в бъдеще света за това да не очаквате да дойдат други хора. Ние, които живеем на земята, сме в състояние да градим и разрушим живота си. Всеки от вас е призован за една велика работа, казвате си. За велики работи сме призовани ние. И за това се качвате на определеното място – и от височината на положението си започвате да заповядвате. В това си положение, вие приличате на оня българин, който след освобождението започва да си търси служба. Ходил тук-там, подавал заявления, но навсякъде му казвали: Тази работа не е за теб. Той търсел лека работа. Един ден, като се разхождал из градината, видял как капел маха с една пръчица и всички оркестранти свирят. Той се спрял, замислил се и казал Ето една работа, каквато търся. Да е лека и приятна. Подал заявление за тази работа, защото му се видяло, че няма по-лека работа от това да управляваш хората. Но велико изкуство е да управляваш хората. Трябва да разбираш ума, сърцето и душата на тия хора. Трябва да разбираш всекидневната тяхна мисъл и чувство и само тогава да вдигаш пръчицата според такта. А тактове има различни. Ключове също различни. А сега всички искаме да ставаме министри в България. Няма ли някой против това? Ако разбирате това изкуство, аз ще бъда пръв, който ще гласувам за вас. Ако някой, дори да е дете, разбира това изкуство и вдига пръчицата, когато трябва, аз ще гласувам за него. Всички ще бъдем капел майстори и ще започне да се образува тази вътрешна вълна, която ще ни повдигне. Това е вътрешният смисъл на думите да бъдем кротки и добри. А сега трябва дълго време да аргументираш пред хората дали има Бог или не. Аз имам много доказателства, с които да ви докажа това. Да го обоснова. С тези велики опити да принеса всички онези сили, да преминат през сърцата ви. Вие чакате всичко на готово от баща си, да ви достави той пари, да ходите където искате. Вие сами можете да проверите тези неща. Но за това ще трябва да се събудят във вашия мозък всички клетки, които до сега не са още събудени. Клетките, които образуват мисълта ви, спят. Висшите духовни, религиозни клетки, още спят и вие чакате да ви се даде нещо на готово. Не се надявайте на наследство от баща си. Дано получите 100 или 200 хиляди лева, да си купите автомобил, да ходите на разходки, на балове, на концерти, да прекарате един весел и безгрижен живот и да кажете: Аз съм богат човек. Вие обаче сте бедни. Вашият небесен баща ви е оставил каквото ви е нужно и ви казва: С труд и пот на челото си ще изкарвате прехраната си. А знаете ли какво значи да излезе една капка от челото ви? Аз уважавам всеки човек, който с пот на челото си изкарва прехраната. Лекарите, за да излекуват един болен, причиняват му изпотяване. За да може всички нечистоти от сърцето и ума да се изхвърлят, за да може да дойде прясна вода в света, трябва да стане изпотяване казва се за някого. Горкият човек, изпотил се. Не. Съжали онзи човек, който не се е изпотил нито веднъж през живота си. Много хубаво нещо е изпотяването. Какво трябва да правим, когато се изпотим? Хвърлете ризата си и се преоблечете. Ако си пътник, хвърли ризата си. Облечи отгоре пълтото си. Опери ризата си и почакай няколко часа да изсъхне, а след това я облечи. Не чакай тя да изсъхне на гърба ти, за да не се върне потта отново в тялото ти. Сегашните хора казват да възприемем старите мисли, които сме имали за живота. А то значи да изсушим старата пот със своята топлина какво ще придобием? Тази стара пот ще те изпрати на онзи свят. С това вие ще придобиете минус, а не плюс. Защото плюсът е движение нагоре, а минусът – движение надолу. И вие казвате за някого, той замина за онзи свят. Питам. Какво имаше от преди си? Какъв знак? Плюс или минус? Минус. И тогава наистина той е отишъл на онзи свят, но само, че е надолу в него. Затова нагоре не го търсете. Вие трябва да разберете четирите аритметични действия. Вие разбирате събирането, защото всеки от вас може да събере две величини. Например, да съберете 5 и 6. Колко правят? 5 и 6 равно на 11. Може ли да съберете двама добри хора на едно място, щом разбирате и знаете да събирате? Може ли да съберете една добра мома и един добър момък и общият сбор да бъде равен? Що можем да събираме, ние трябва да събираме всички свои мисли и желания. Ако ви питам какво нещо е изваждането, къде го срещате в природата, вие ще кажете вероятно. Знаем ние какво е изваждането, учили сме го в училищата. Питам, може ли да прилагате това изкуство? като посеете едно зрънце, то най-напред започва с изваждането, спуща своите кръчка надолу в земята. После се явява процесът на размножаването. Когато се разклонява, завързва класовете си. Най-после дохожда делението, когато житните зранца се отделят от стръкчетата, падат надолу в земята. Тези действия Събиране, изваждане, умножение и деление стават всеки ден в живота ни. Често вие изваждате една мисъл от главата си, но важно е дали тази мисъл е добра или лоша. Ако аз извадя от своята глава мухлясал хляб и го дам на някой беден, това изваждане ли е? Първокласен невежа е онзи, който вади от турбата си мухлясал хляб. Вие казвате, нашият учител ни учи като изваждаме, да туряме пред действията знака минус. А аз уча друго яче, а именно, ще туриш знака плюс и пак ще извадиш. Е добре, когато даваш някому пари на заем и вземеш лихвата, с това се умножават парите ти. Това умножение ли е? Умножение е, когато умножаваш броя на добрите хора, когато примиряваш хора, които се карат, това могат да направят кротките хора, които ще дойдат в света. Не мислете, че сте кротки хора. Кротки хора сте, само че можете да се научите, имате ли способности за това. И много време не се изисква за един ученик, за един художник, за един музикант или за един християнин достатъчни са 5-6 години да се научи на това изкуство. Как ще приложите крутостта? Като се върнете в дома си, ако сте неразположени духом, кажете си Аз съм кротък човек. Тоест, трябва да разсъждавате логически, трябва да търсите сполука в своята работа, и трябва да сте щастливи. Думата щастие, според както се пише на български язик, ще я разясня така. Буквата Щ е образувана от буквите Ш и Т. В буквата Т има спуснати две резки надолу, а в буквата Ш има три резки които заедно с първите две образуват човешката ръка, която отпущаме надолу. Значи в щастието ви, ръката ви трябва да бъде готова. Буквата А означава човешкия нос, т.е. волята ви трябва да бъде силна, кротка и умът да бъде съединен с волята ви. Буквата С, това е месечината, която постоянно образува този закон на смени когато турите С върху Т, ще направите една лодка. Значи, всичкото богатство, което придобиете чрез волята си, ще го поставите върху себе си, което е вашето сърце. И тъй, щастлив човек е онзи, който може да впрегне в работа ума си, заедно с волята си, т.е. мъжкия и женския принцип да ги впрегне заедно да ги тури в лодката си и така да управлява живота си. Ако не знае така да постъпи, ще каже, каква съдба настана да сме роби и двама. Казвам на това отлична поезия. Щом впрегне своя ум и своето сърце заедно в работа, ще каже, каква съдба настана да сме щастливи и двама. Ако взема българската поезия и я преведа по своему, всичко ще излезе обратно на това, което поетът е възпял и написал. Някои четът и се чудят, как е могъл поетът да напише такива работи, откъде му идват тези неща в ума. За това нещо не се изисква никакъв ум, никакво изкуство. Какво изкуство се изисква от това, ако взема един чук, и удрям едно шише или една стомна. Аз бих желал да направя това шише, тази стомна, а не да правят дубки в тях. Съвременните хора само дубки правят. Гледам, някои хора копаят дубки и ги питам. Защо копаете тези дубки? Не знаем, плащат за дубки. Доста, доста дубки. Света има излишък от дубки. Сега вече трябва да се сее. Туриете семена вече в тия дубки, съдете дървета, да се образува хубава райска градина. Като паднете в някоя от тези дубки и си щупите кръка, ще речете: Каква са два наистина? Да сме роби и двама. А като насадите хубави плодни дървета в тези дубки, и те, като ви дадат плодове, вие ще си хапнете от тях и ще кажете: Каква са два наистина? Да сме щастливи и двама, да си хапнем и двама заедно. Това последното е вече проза. Христос казва, кротките ще наследят земята. Аз знам, че вие сте кротки хора, това мога да го докажа. Само външно изглежда, че сте кротки. Така едно време светиите са носили отвън дрехи с бодли, за да не им обърне внимание дяволът и да не ги изкушава. Предпазвали се от него с бодлите си. И вие носите отвънка такива халати които не ви издават за кротки хора и за това често се чуват между вас думите. Помощни го малко. В това отношение вие мязате на оная жена, която имала обичай постоянно да помушва мъжа си, каквото и да направил той. Каквото да каже, както и да бъде, тя все му правила бележки, все го помушвала. Той вкъщи се е търпял. Но един ден били поканени на гости у кумците си, дето бил приготвен много хубав обяд. Хубаво опечена пуйка, с хубаво старо винце и той се е поразпуснал малко. Жена му през всичкото време го следяла и когато бивала недоволна от него, го помушвала. Той не могъл да изтърпи и казва Е, прекали го вече. Не стига, че вкъщи ме мушкаш, но трябва и тука. Съвременните хора казват Нека посмушкаме този човек малко. Стига е ял. Нека бъде морален. Оставете този човек. Нека си похапне и пине. Злото не е в яденето и пиенето, но в кривото разбиране на живота, като мислим, че щом ядем много и станем тлъсти, добре ще ни бъде. Някои родители казват да нахраним дъщеря си добре, да бъде пълна като месечинка. Е, Господ не ви е направил да станете като месечинки. Защо не кажете, че искате да станете като слънцето, като него да светите? Тук е заблуждението ни, като мислим, че всичко е в пълнотата. Да станем месечина. В първоначалния език е писано, че трябва да станем синове Божии. Тоест, .е. да носим такива светила, чрез които да градим, да носим живот и радост навсякъде по земята. Знаете ли какво нещо е месечинката? Ако си като месечинката, ти ще бъдеш осъден на смърт. Месечината е един канал, през който минават всички нечистоти на Земята. И вие искате да мязате на този канал. Но в това няма никакъв смисъл, нито някаква философия. За в бъдеще, вече никога да не казвате, че искате дъщеря ви да стане като месечинката, а пожелайте да стане като Слънцето светла или най-малко като ранната звезда Венера. Ако пожелаете да стане като месечината, тя е осъдена на смърт. Сегашните хора ходят на разходка по месечина, наблюдават я, но не знаят, че тя ги развръщава. Като минавате край някое нечисто място, от големите миризми обонянието ви се разваля но ако искате да се проясни, ходете по чисти, високи, планински места. Когато направиш една грешка, обърни се към месечината и кажи Месечинко, научи ме как да изхвърля греховете си, как да ги изкарам навън, за да мога и аз по този начин да се очистя. Когато наблюдаваш слънцето, кажи О, слънчице светло, слънчице ясно, като гледам твоите добродетели, Покажи ми начина как да проявя и аз своите скрити добродетели и да ги разработя в себе си. А вие стоите и разсъждавате върху това, което е казал Кант, Хегел и други, и си казвате: Е, дълбока работа е това. Да, АБЦ това е една относителна величина. Но знаете ли колко неща са скрити в това АБЦ? Внесете думата кротост в себе си и не мислете за нея тъй, както сте мислили в миналото и до сега. Тя е една велика дума, върху която трябва да съградите бъдещата култура на земята. Ако българите искат да ги благослови Бог и да благослови земята, в която живеят, трябва да напишат така. Кротките ще наследят земята. Ние сме кротки, вярваме в кротоста и за това ще наследим земята. Качествата на кроткия човек са следните. Той реже циреи, но не и глави. Той със своя нож отрязва от тебе всяка тъга. Освобождавате от нея. Всички вие, които ме слушате, сте кротки хора. Затова, като се върнете от дома си, съвлечете старите си дрехи. Аз днес съм много щедър. Ще подаря на всички ви по един костюм. Това подписвам. И за това, като се върнете по домовете си, облечете се с тези нови дрехи, които ви подарявам. Като ме слушате, вие си казвате. Наистина ли говориш това? Или само така? Наистина ви говоря. Казвам ви. Обичам ви и съвършенно. Защо не? Не се колебайте. Свършете с стария господар. Всички мъже и жени и деца, нагласете кавала си, засвирете, та да заскачат и да заиграят всички. Като се върнете по домовете и запеете, каква съдба настана да сме роби и двама. Това показва, че служите още на старата култура. От сега нататък ще пеете на новата култура, както аз превеждам. Каква съдба настана да сме щастливи и двама? Като засвирим на новата култура, и любовта ще дойде, защото в това свирене са вложени всички сили. Щом се чуе това свирене, всички същества ще заиграят и самата земя ще заиграе. Знаете ли защо понякога стават земетресения? Има добри хора на земята, които като засвирят със своите кавали, те и много разиграват земята, че тя започва да изхвърля своята вътрешна материя във вид на лава и казва «Долу! Долу старите дрехи! Изхвърлете старите си къщи! Излезте от затворите! Отворете прозорците си!» Като се събори твоята колиба, благодари на Бога и кажи: Благодаря ти, Боже, че ми помогна да изляза от тази срутена къща. Погледнете птичките, като станат сутрин, как започват да благодарят и славят Бога с пеенето си. А вие, като станете, започвате. Каква съдба наистина да сме роби и двама? Или? Тази моя жена ще ми умори живота. Не, тя няма да ви умори. Тя си носи своето щастие. Тя беше числото 13 у вас и тогава ви правеше по-голяма беля. А сега е излязла от вас. Едно време, преди да се яви на Ева, мъжът имаше 13 ребра, но Бог извади едното ребро от него, именно тринайстото, и каза на Адама, бъди внимателен с числото тринайсет. То е едновременно числото на правдата и злото в света. Числото 19 е месечината. Не се обиждайте вие, жените, защото трябва да знаете, че едно време месечината е била светла като слънцето, но сега е изгаснала, мъртва е. Ще дойде време, когато тя отново ще заживее. Някой казва, цяла месечинка е моята възлюбена. Казвам, ти никога няма да задоволиш твоята месечинка. Тя постоянно се пълни и празни. А какво да правя? Когато тя стане като слънцето, ще дойде време, когато ще живеете по образ и подобие Божие. И ще бъдете радостни и весели. Вие не се обиждайте, защото аз не считам, че всички мъже са мъже и всички жени са жени. За пояснение на мисълта си ще дам следния пример. Един древен цар имал много красива дъщеря, която пазел от всякакво изкушение. Той заповядал на своите мъдреци да измислят, такива тънки и финни костюми, които да сменя всеки ден, но материята да бъде тъй естествена, защото никой да не подозира, че тя е облечена. Всеки, който срещнал царската дъщеря е целувал, започнали да говорят на царя. Срещнахме дъщеряти, Ейди кой се е целуваше. Нищо от това. Той е целувал само външната обвивка, но нейната душа никой не е целувал. Царската дъщеря никой не е видял. Външната дреха могат да целуват всички, но когато дойде до душата, там има други правила. Аз познавам царската дъщеря другояче, а не както е дегизирана тя. Някои казват, а вие не знаете ли каква хубава е моята дъщеря? Не, тя още не е твоя дъщеря. Ти знаеш ли, че тя е тринайстото ребро? Някой момък се ожени за някоя мома, но животът им не върви. Защо? Защото той е взел чужда и я е туря между ребрата си, но не подхожда. Тогава Бог казва: Не е тази жената, която е направена от тебе. Да, но поп ни венча. Нищо. Тя не е от Бога. Когато хората започнаха да се венчават тъй, както не е определил Бог, създаде се смъртта, за да екзекутира хората, да да могат да намерят своята половинка и да я наместят. Като не намерим първия път своята половина, втори път ще я потърсим. Ако и тогава не я намерим, трети път ще я потърсим, докато най-после я намерим. Някой казва, моята жена е цяла царица. Тя може да е царица, да е учена, но не е твоята сродна душа. Само когато не се отворят очите, само тогава ще познаваме своите близки и ще ги обичаме. А това ще бъде, когато станем кротки хора. Земята! Това е кротката жена. Кроткият мъж, който следва закона на Бога, ще наследи земята. Това се подразбира под Христовите думи. Кротките ще наследят земята. Каквито и да сте, ако не служите на този закон, не може да наследите земята. Следователно, само чрез кротостта ще наследите тази кротка земя и ще разберете тези закони, които сега се разкриват. Аз нахвърлям моите мисли тъй, както Слънцето своите лъчи, и всеки ще ги възприеме тъй, както иска Неговата душа, и ще твори с тях толкова, колкото е изкуството на Неговата душа. И всеки ще се облече тъй, както изисква неговият вкус. Аз не искам всички да сте еднакви. Всеки може да бъде кротък по различен начин. Един може да бъде кротък като карамфил, друг като роза, като теменушка. Но всички бъдете кротки. Това свири царският син със своя кавал. Дил, дил, диу, Кротките ще наследят земята. Дил, диу, дил. Българският кавал казва. Чистите по сърце ще наследят земята. Дил, дил, диу. Тъй ще засвири българската гайда или българският кавал и българинът ще вдигне ръце нагоре и ще заиграе. Вдигането на ръцете нагоре значи, че ще трябва да цъфнете. Двете ръце. Това са мъжът и жената. Мъже и жени. Съединете се сега. Дайте ръцете си. Как се ръкувате вие? Поставите долната част на ръката си в долната част на ръката на вашия приятел и отгоре поставите големия си пръст. Долната част на ръката е женският принцип – а големият пръст, който туряте отгоре, е мъжкият принцип. Ръкуването означава, че в името на Бога ще извършите това. Ние, жените, т.е. законът на любовта, като се преплетем с закона на мъдростта, ще освободим света от сегашното робство. И тъй, при всяко здрависване, вложете мисълта си. Тъй, братко, да започнем с любов и мъдрост и да ги преплетем, за да ни благослови Господ. Така искам да се здрависват всички българи, като се срещнат да си кажат Добре дошъл, братко, в името на Божията любов, мъдрост и истина. 25 януари 1921 година, вторник